Чували ли сте и чели ли сте свещените писания на християните и мюсюлманите, на будистите и платонистите? Чували ли сте и виждали ли сте картината на страшния съд от Древен Египет? В Древен Египет вярвали, че душите след смъртта присъстват на един съд, където се замерват добрите и злите им дела. И ако добрите им дела натежат повече от злите, те наследяват блаженство и вечен живот. А ако злите им на дела и егоистичните им дела и страхливите им дела натежат повече от доброто в душата им, те биват изяждани от страшно чудовище. Във всички традиции се вярва в справедливостта. Исус казвал на слушателите си: гладен бях и ме нахранихте, бездомен бях и ме приютихте, с проблеми бях и ми помогнахте. Затова елате и се насладете на живот вечен. А те го питали: кога, Господи, те видяхме гладен и те нахранихме, жаден и те утолихме жаждата, бездомен и те приютихме, кога беше с проблеми и ти помогнахме? А той щял да им каже: щом сте го направили на един от тези най-обикновени хора, на мен сте го сторили. Защото Бог живее във всеки един обикновен човек, във всяко същество живо в той и на ония свят. А на егоистите, злите, страхливите и религиозните фанатици най-вече казвал: гладен бях и не ме нахранихте, бездомен бях и не ме приютихте, жаден бях и не ми дадохте вода, с проблеми бях и не ми помогнахте. Затова истина ви казвам, не ви познавам. Идете във външната тъмнина, за да не вредите на безопасните чеда на Всевишния. А те му казали: кога, Господине, те видяхме гладен и жаден и бездомен и с проблеми и не ти помогнахме по никакъв начин. А той щял да им каже: щом на тези най-обикновени хора не сте помогнали, на мен не сте помогнали, защото Бог живее във всяко живо същество на този и на ония свят. И едните ще ли да отидат в живот вечен, а други да чуят: върнете се при човеците и поправете грешките си, защото свободни сте вечно да странствате във външната тъмнина, където ще бъде плач и скърцане с зъби. А на други ще рече: ще стоите в тъмницата, докато не изплатите и последния си дълг към братята и сестрите си човеци. Докато не изплатите и последния кодрант, според някои съвременни текстове. Справедливостта на живота е вечна, както живота е вечен. Вечно имаме възможност да вършим добро и зло и вечно понасяме последиците от делата си, от мислите си и думите си. Така е според всички религиозни традиции на монотеизма,
а също при будизма, при древните египтяни, при Платон и при мнозина мъдреци от всички народи, от всички времена. Нашата душа съществува, а тялото ни е смъртно и никой от нас няма да се отърве от гроба или огъня на кремацията или от разложението на плътта ни, заради която толкова треперим и на която толкова служим и за която толкова се грижим, а за душата си грижим ли се? И въобще тревожим ли се за душата си? Имаме ли страх за душата си? Страх Божий, който бил началото на мъдростта. Може би трябва да се поинтересуваме поне за душата си. Има ли я, няма ли я, къде е, какво става след гроба, да потърсим информация. И да се опитваме делата ни и помислите ни и думите ни да са по-добри, отколкото зли. Да може на един такъв своеобразен съд, като в Древен Египет, добрите ни дела да натежат повече от злите и добрите ни мисли да натежат повече от злите, че да се спасим, а не да продължим да се измъчваме в световете на външната тъмнина за изправление, световете на блудния син. Но това е друга история. Ходете на църква, ходете на джамии, на синагоги, но помнете, че някой ден може да чуете: гладен бях и не ме нахранихте, бездомен бях и не ме приютихте. А вие да речете: кога, Господи, не бяхме ли ние толкова вярващи, че и демони гонехме в Твоето име и какво ли не правехме за Твоя прослава, и не бяхме ли първи на паневритмията и не бяхме ли постоянно на уста Харе Кришна, не ходехме ли да четем Киприяновите ти молитви на народа, не славяхме ли папата, не се ли кланяхме на мюфтиите и не влизахме ли първи в синагогата, а той да ви каже: истина ви казвам, не ви познавам, защото гладен бях и не ме нахранихте, бездомен бях и не ме приютихте, с проблеми бях и не ми помогнахте. И да си останете във външната тъмнина, вместо на топло в светлината на боговете и на блажените добри души. И този сценарий може да трае сън след сън, тяло след тяло, живот след живот и да трае вечно, докато вие не се промените и не се научите на състрадание, мъдрост и доброта, на справедливост и безопасен за околните живот. Дали ще обикаляте чистилището, митарствата, прераждането на будистите, без значение. Справедливостта е вечна, независимо кой мъдрец, каква религия ви го обяснявал. Не си купувайте свещи в църквите, а дайте парите на учениците. Хвърлете тези стотинки в някой училищен двор или на стълби в някое училище. На бедните, бездомните, безработните, на старите давайте, а не си пилейте парите за свещи, за безсмислени каузи, за суетни дела и покупки, за безсмислено лечение от така или иначе обреченото ви тяло. Погрижете се за душата си поне малко, а не само за тялото си, защото тук виж имате хиляди тела или обикаляте хиляди години чистилището или митарствата. Всеки е свободен още днес, след година, 50 години или когато е пречистен от злото, да се спаси. И всеки е свободен хиляди години да не се спасява и да страда. Както казват някои, да се ражда и умира или да се пречиства. Няма смисъл да е хиляди години. Спасете се скоро.
правете добро.